Здравейте, уважаеми зрители! Днес гост в студиото на Поглед ТВ е геополитическият анализатор, господин Боян Чуков. Здравейте, господин Чуков! Здравейте! Господин Чуков, изключително бурно лято за геополитиката, протести в Беларус и предизборна кампания в Съединените щати и не само. Когато говорим за Съединените щати, виждате ли едно така изостряне на противоречията в американската нация? Това, че има гигантска битка между демократи и републиканци в Съединените щати, е факт. Тя започна още с деня, в който Доналд Тръмп влезе в Белия дом и седна в овалния кабинет. Тази битка е от изключително значение по една много проста причина, че тя оказва влияние във всяка една точка на планетата, включително и във вътрешнополитическата обстановка в България. Сега е много интересно, тъй като вече ние сме съвсем преди изборите и има страшно много прогнози дали ще победи Байдън, дали Доналд Тръмп ще бъде избран за втори път. Искам само да обърна внимание, че от доста години има така наречената периодичност. 8 години са демократите на власт в Белия дом, 8 години са републиканците. Доналд Тръмп, по последната прогноза на един много известен професор Хелмут Нортоп, 91% има вероятност да бъде преизбран Доналд Тръмп. От 26 прогнози, които е направил той на избори, 24 е успял и е познал. Той позна и 2016 година, когато беше избран Доналд Тръмп. Сега, има една загадка, която много хора не се... понеже може би не знаят подробности и не влизат в дълбочина. Ако допуснем, че Джо Байден бъде избран, той в момента е на 78 години. Ако той трябва две години, два мандата по-точно да кара като президент, спазвайки този мандат, той би трябвало някъде малко под 90 да напусне, което е практически по чисто биологични причини не е възможно. 12% от американците, които ще гласуват, считат, че той няма да изкара до края своя мандат, което е много интересно. На конвенцията, когато беше избран вече окончателно като кандидат на демократите, Института Размусен в Съединените щати отчете, че имаме 4 пункта вдигане на рейтинга на Доналд Тръмп. 47 отива на 51. На самото мероприятие също имаше нещо, което шокира хората. Конвенцията я откри братът на Флойд, който беше убит от полицията и с който стартираха безредиците в Съединените щати. Той излезе и започна да говори, че неговия брат трябва да бъде пример за всички нас и ние всички трябва да следваме неговия път. Съжалявам много, но той е с 5 криминални присъди. И ако това е бъдещето на демократите, сами разбирате, че нямат някаква бляскава перспектива. Сега, въпросът е следния. Защо демократите се спират на един толкова възрастен човек и защо точно тази Харис, която беше избрана, тя идва от Сан-Франциско, вече започнаха да излизат подробности около нейната биография, тя е била много близка, ама прекалено близка с кмета, с което се дава старт на нейната кариера, след което като човек, който е бил в американското в правосъдие, тя всеки път е оправдавала и е работила в полза на педофилите, което също е един факт малко смущаващ при нея. Защо обаче отиват по-към възрастните хора в Демократическата партия? Значи,
Демократите по принцип за тях гласуват чернокожите, латиносите, евреите, разбира се. Евреите гласуват предимно за демократите, като единствените евреи, които гласуват за Доналд Тръмп, това са руските евреи, които са в Съединените щати. Сега, знаем, че и Барак Обама, и Хилари Клинтон, те са учители, те са ученици на Саул Алински. Саул Алински е един еврейски евреин-американец, който е философ и който има разработки на тема, касащи радикалната левица, как тя да вземе властта в Съединените щати. Тоест, Демократическата партия в Съединените щати и по-точно младото поколение отиде много, много наляво и стана прекалено радикално. И тези нови организации, Антифа, БЛМ и така нататък, те са точно левичарски, но много крайни, което отблъсква част от електората предишния, който е гласувал винаги за демократите, и затова те се стараят по някакъв начин да центрират малко, да направят по-умерено лицето на демократическата партия. От друга страна, самият Джо Байден се намира в много тежка ситуация, тъй като Джи Пито, един контрадмирал американски от US Navy, който бил лекар на Обама и на Джо Байден, съвсем скоро имаше изказвания в медиите, в които той каза, че много се смущава от менталното състояние на Джо Байден, тъй като той казва, аз като лекар и мога да ви кажа, че той почти никога не довършва изречението. Той няма мисъл, която да бъде така завършена. При него всичко е някаква словесна салата. На пръв план започва да излиза жена му Едит, която се предполага, че с Харис двете ще бъдат, които ще управляват Съединените щати. При едно представене Джо Байден е бил заедно с съпругата си и той е представя пред камерите, като казва, посочва съпругата си и казва: това е съпругът на Джо Байден. А той посочва жена си. След това, разбира се, е обект на много насмешки и така нататък, но подобна история имаме с американския президент Удро Уилсън, когато Едит Уилсън, съпругата му, когато той получава втория удар от 1919 до 1920 година, и практика тя управлява Съединените щати и не допускат нито един човек до него. Тя, цялата кореспонденция, всичко, тя взима решенията. И се предполага, че е много вероятно, ако случайно бъде избран, той да не довърши мандата си, а фактически Харис да бъде тази, която ще бъде президента на Съединените щати. Между другото, Едит Уилсън се е наричали първата жена президент на Съединените щати по това време. Така че тук има една загадка, но това все повече става все по-ясно и по-ясно на американците. И затова мен не ме очудва, че професора, който споменах в началото, дава 91% вероятност Доналд Тръмп да бъде преизбран, и то да бъде преизбран с смазващо по-добър резултат. Така че в този план виждаме, че в момента Америка се намира в една много интересна ситуация, когато предизборната битка навлиза в своята финална права. От друга страна обаче Доналд Тръмп все още не е успял да овладее абсолютно цялата власт в Вашингтон. Виждаме, че Държавният департамент има външна политика, която не всеки път съвпада с това, което мисли Доналд Тръмп. Често пъти него не го осведомяват по всички въпроси. Той не контролира Пентагона, той не контролира и ЦРУ. Например, на пресконференцията, когато беше за Беларус, когато го попитаха за неговата оценка, той се изказа против терористите. И след това го дръпнаха да му обяснят, че всъщност той се е пообъркал, не става дума за терористи. Така че трябва много внимателно да следим това, което се случва в Съединените щати, тъй като включително и това, което стана в България, надява се, че малко по-късно ще можем да говорим. То е
проекция на това, което става в Съединените щати и не само в България, тук и на Балканите събитията, които се развиват, те също са в резултат на тази битка, която имаме в Съединените щати и, разбира се, новото състояние, в което се намира Европейския съюз, тъй като част от предишните мрежи, които имаха Съединените щати в лицето на неоконите или дълбоката държава или хилористите, както искате ги наречете, това започна полека-лека да се разпада. Вече в Европа има и трамписти и в този план имаме огромен сблъсък и все повече конфликти. Имам предвид на Балканите, около Косово, около събитията на територията на бивша Югославия. Така че още малко ни остана, някъде около стотина дни до 3 ноември, когато ще имаме възможност да наблюдаваме и да разбереме кой печели в крайна сметка. Господин Чуков, дълбоката държава, за която споменахте и която, както поне се говори, подкрепя Байден и въобще седи за демократите, докъде може да стигне, за да попречи на Тръмп да спечели? Значи, когато говорим за дълбоката държава, трябва да имаме предвид, че тя не е само демократите. Дълбоката държава си има и своите хора в републиканците, но където те стават все по-малко и по-малко. Там в Съединените щати, нали, една от другите версии за обясняване на дълбоката държава и за битката тръмписти-хиларисти е битката между транснационалния финансов капитал и американските промишленици. Тоест, Доналд Тръмп иска да върне индустрията, промишлеността, която беше изнесена по целия свят и най-вече в Китай, обратно в Съединените щати, тъй като се вижда, че че повече икономиката на Съединените щати започва да буксува. И особено сега, след кризата COVID-19, в септември очакваме много драматични картини, и то не само в Съединените щати, но и в Европа, в това число и в България. Така че специално дълбоката държава, за да остане на власт, за да се запазят нейните мрежи, е готова включително и да разпали някой локален конфликт, който не е изключено да бъде и с тактическо ядрено оръжие. Прословутия френски професор Ари Бернар Леви, който отиде и се срещна с лидерката, в кавички, пак казвам, на протестите в Беларус, той вече е заел позицията на Джордж Сорос в неговите фондове и в неговите структури. И виждате, че включително и в тази структура на Сорос, която е част от дълбоката държава, и там започва едно леко обновление на хората. А винаги, когато идват нови хора, имаме и различни виждания. Но във всички случаи битката ще бъде много жестока и много загуби от двете страни. Впрочем, днеска американското общество наистина изглежда много разделено, и то дори не само политически. Вече виждат се и културни различия между, например, крайбрежията и вътрешността. Смятате ли, че понеже, тук го казвам, понеже Тръмп обяви, че няма да признае, ако Джо Байден спечели изборите, и мисля, че обратното също е валидно, смятате ли, че може да се стигне до безредици и дори до по-голяма ескалация от просто безредици при след изборите? Значи, ние виждаме, че и в момента има безредици, и на много места те поутихнаха, на други места избухнаха. Естествено, начинът, по който са създадени Съединените щати, също така предполага, че в тази екстремна ситуация, там където имаме слепване на плочи, етноконфесионални плочи, които са в дадени региони, всичко това започва да се чупи, всичко това започва да дава пукнатини. Абсолютно същия процес ние го наблюдаваме и в Великобритания след Брексит. Виждате, че ирландците, шотландците, уелсците започват да се движат, почват да говорят за независимост. Също се получава и в Съединените щати. Знаете, че има щати в Съединените щати, които започват да говорят, макар и под сурдинка, макар и не толкова официално, за отделяне, тъй като знаем, че отделни щати в Съединените щати, брутният вътрешен продукт е много по-голям от редица държави в Западна Европа, и те съвсем спокойно могат да съществуват самостоятелно. Но за сега на този етап аз не вярвам да има
да се сбъдне прогнозата на един руски професор Игор Панарин, той сега стана много популярен в YouTube, който преди 10-15 години беше категоричен, че Съединените щати ще се разпаднат. Те не се разпаднаха, но това не пречи един дълъг период да влиза в списъка на екзотичните анализатори, интересните анализатори. Неотдавна слушах сенатор Тед Круз, който заяви, че на тези избори има опасност големите технологични компании да играят много голяма роля негативно. Смятате ли, че това е така и какво може да очакваме от тях? Той е абсолютно прав, тъй като IT компаниите, това са огромни транснационални корпорации, които имат огромен годишен оборот и които имат изключително, освен финансов ресурс, и интелектуален ресурс. Тази категория икономически субекти, те все още не са намерили своето място като влияние във властовите структури. И затова те също се опитват да се наместят. Една от причините, например, големите грешки на Лукашенко в Беларус, беше за това, че той игнорира много мощните IT компании, които са на територията на Беларус. Четири от тях, всяка една от тях, има над 1 милиард долара годишен оборот. И отделно има 20 такива, които са офшорни и са със същите обороти. Тоест, те са изключени от възможността да взимат решения в Америка. Големите IT компании също виждате, че нямат такова влияние в Белия дом, в Държавния департамент, а и в останалите американски институции. Но, както виждате, Доналд Тръмп се опитва да им се хареса, защото той пък води война срещу конкурентите, китайските на съответните американски компании, така че всеки се опитва по някакъв начин да завърже диалог с тях и по някакъв начин да ги приобщи към властовите структури, по-точно да ги направи, да ги приобщи по начин, по който, нали, те да имат някакво влияние и да се съобразяват водената политика. Преди да преминем към друга тема, бих искал да ви попитам, според вас, какъв ще е резултата, ако Джо Байден спечели изборите? Какво може да очакваме от една негова победа? Значи, първо, и не само в щатите, но и тук за нас, за Европа. Значи, това означава връщане на всички кадри, които демократите през последните години, по времето на двата мандата на Барак Обама, успяха да разставят в целия свят, включително на Балканите, включително и в България. Това означава, че кадри от типа на Цветан Цветанов, Даниел Митов и така нататък, това са, нали, хора, които са завършили института, демократически институт в Съединените щати. Те са минавали там на специализации. Тези хора, след завръщането им в България, много преди да станат министри, не са криели пред своите приятели, че ще станат министри, даже са казвали какъв точно министър ще станеш и така нататък. Но това беше периода, когато Съединените щати имаха ресурс да налагат своите кадри, да ги обучават, след което да ги връщат и да ги назначават. Колкото и парадоксално да звучи това, тъй като в българското правителство редица министерски постове, те не са приоритет и прерогативи на министър-председателя. Общо взето на тях им се подсказва кой трябва да бъде министър-председател, както и сега, нали, макар и под сурдинка, се казва кой ще бъде следващия министър-председател. Също един млад човек и трябва да ви кажа... Впрочем, тук да ви прекъсна, кой ще бъде? Николай Младенов. Да. И трябва да ви кажа, че като си има предвид обстановката в света и кой е Николай Младенов, аз също като американски професор считам, че 91% вероятност той да бъде новия министър-председател на България е на лице. Разбира се, това не означава. Аз съм бил свидетел и по начин, по който американските републиканци не одобряват кадрите на демократите в България. При тях също има разминаване и то е много, много драстично. Спомнете си, отделните посланици, които бяха в България, някои бяха към демократите, някои бяха към републиканците,
И да речем, ако сегашният американски посланник, даден американски посланник подкрепя една българска кандидатура, то някакъв бивш американски посланник подкрепя друга кандидатура. И така, човек като погледне CV-то на един или на другия кандидат, вижда, че в един случай имаме следа, която води към републиканската партия, а в другия случай имаме към демократите. Така че колкото и тъжно да ни звучи, да би трябвало да погледнем истината в очите и да не се заблуждаваме и особено да не лъжем младите хора, че всички тези неща са в резултат на някакви страшна надпревара на качество. Тъй като вече засегнахме въпроса за нашата страна, политическите процеси, които протичат тук и по-точно протестите, нестабилността на правителството на Борисов, каква е външнополитическата връзка? Значи, трябва да имаме предвид, че първоначално, когато избухнаха протестите, имахме наслагването на няколко повода за протести, които в общи линии в началото бяха в фаза. Те се усилваха взаимно. Значи, първо, имахме два много богати българи, наричани олигарси, Василев в Сърбия и Бошков, който отиде в Дубай. Те бяха подгонени от Гешев и съответно им бяха нанесени огромни щети в личен и обществен план. От друга страна, имаше проблем с тръбата. Газовата тръба, която вървеше, вече беше на път да се съедини с сръбската тръба от другата страна и по която тръба да тръгне руския природен газ. Американците категорично винаги в един такъв момент са спирали развитието на този инфраструктурен проект. Да ви напомни, че във Варна руснаците стовариха тръбите на пристанището, всичко беше готово. Тук един български олигарх си напълни джобовете, като спечели всички търгове. Със своите руски партньори в най-различни корупционни схеми си поделиха парите, обаче пристигнаха трима сенатори от Съединените щати и всичко това приключи. Бойко Борисов беше останал с грешното впечатление, че след като плати предварително 3 милиарда за самолетите, някак си ще може да довърши тръбата. Само че не се оказа прав. Американците не само не му казаха, че няма да довърши тръбата, но му казаха, че искат и във Варна да направят тяхна военна база, която пък Бойко в никакъв случай не желаеше да го прави, тъй като ще влезе в много остър конфликт с руснаците и той не случайно постоянно няма и каже, аз искам да има плътноходки в морето. Горгия се чудеше как да излезе от ситуацията. Самият наш премиер, Бойко Борисов, ако да речем в началото на неговите мандати, когато геополитическият марш между двата геополитически полюса беше достатъчно голям, той можеше по някакъв начин да лавира. Сега всичко това се стесни до такава степен, че той вече няма нито подготовката, нито опита да бъде този държавник, който може да води държавата. Аз още при 8-9 години съм написал много такива статии, в които съм посочвал груби геополитически грешки на Бойко Борисов. Например, ние изтървахме китайските инвестиции. Тогава пак американците му казаха да се махне оттам и той, разбира се, излъга китайците на срещата, която беше Китай 16+1 в Белград. В последния момент излъга китайците, които те, разбира се, по-китайски му го върнаха. Ако си спомните, го преджобиха на летището в Пекин, тогава го третираха като обикновен мошенник и така нататък. Но да се върнем на случая с тръбата. И когато избухнаха тези събития, на площада имахме недоволните, които бяха подкрепени и с финикийски намигвания от олигарсите. Имахме
мрежите на Сорос, класическите неправителствени организации, които в България са мощни, имат организация, които изскочиха заради тръбата. Имаме и градската десница, по-точно Христо Иванов, който намери отличен момент да се рециклира в пространството, тъй като общо взето тази десница, тя има една единствена цел – да влезе в парламента. Тя след като бъде парламентарно представена, която и партия да спечели изборите, тогава ключовите министри ще ги вземат от тази десница, защото тя ще провежда правилната евроатлантическа политика. Тоест, за определени постове няма шанс някой друг да ги вземе, освен ако предварително не е доказан евроатлантик. И тези три фактически групи, които протестираха, се обединиха. И всички те в първите дни видяхме, че публиката беше много шарена, като започнем от да речем фигури като Йоло Денев, които участват във всяка една такава във всеки един такъв момент, до редица политически лидери, които бяха поувехнали, които искаха по някакъв начин да се покажат по камерата, и те се намърдаха сред протестиращите. Тогава черната джипка на госпожа Херо Мустафа спря пред Министерския съвет и тя имаше една среща с Бойко Борисов, където най-вероятно разговорът е бил от типа на «You have to, you should to» и си отиде. И след това видяхте как част от протеста започна да спада. Тези, които участваха за тръбата, повече не виждат смисъл да участват, и свършиха тяхната работа. Олигарсите са си обидени и продължават да плащат на участниците, защото вече това повече от ясно, че те риби, които се хвърлят, те хранителни продукти, които се хвърлят. Нали, разбирате, това не са бедните студенти и мизерстващите софиянци, които си събират парите, за да го направят. Това някой дава тези пари, палатките, столовете, абсолютно всичко. Разбира се, виждаме, че и десницата, която иска да се рециклира, тя направи няколко остри акции. Отида пред вилата на Ахмед Доган на морето. Показа също противника на тяхната линия геополитическа, която те защитават. Но ДПС, както винаги, се оказа изключително ловък играч на българската политическа сцена. Дръпна се. Забележете, винаги в такива случаи ДПС има една единствена позиция. Излиза тяхния ръководител и казва: ние сме против това правителство, да си ходи, ние си оставаме яростни евроатлантици и радетели на европейската кауза. След което идва новата партия, която печели. ДПС обикновено прави явна или неявна коалиция. БСП има нещастието да направи явна коалиция и обира абсолютно всички негативи. ГЕРБ имаше неявна коалиция с ДПС, но сега, както виждате, ДПС се дръпне и вика на Бойко Борисов: отивай си, ти си лош човек. Но политиката не е място за алтруизъм и за, както казва Лукашенко на времето си, когато се пуска в политиката, той бил обикновен колхозник и там неговият партиен секретар, когато той става началник, му се обажа по телефона и му каза: абе, Саша, ти тук при нас говориш и ние работи, вика, бък, след той като отида в Минск, говориш, вика, точно обратното, вика, това не е правдата. И Лукашенко му отговаря: там, вика, в политиката, там където има правда, вика, расте само хрям. Така че в случая имаме точно тази ситуация. Отделно трябва да имаме предвид, че управлението на ГЕРБ в момента е вредно за България. То трябва да си ходи, даже и само заради факта, че ГЕРБ
толкова години не успя да се възползва от интелектуалния потенциал, експертен потенциал на цялата нация. България няма експертен потенциал, който може да бъде разбит партийно. Трябва винаги да бъде в управлението на страната и отгоре да се променя само политическата шапка, която ги кара да работят една програма или друга програма. А в България един от големият проблем на Бойко е, че поради това, че той няма подготовката необходимата, той си събира себеподобни, калинки, хора, които в общи линии или, ако разбира се, някой отвън не му каже, ще назначиш този човек и той го прави веднага. До някъде дългите години, в които той беше министър-председател на България, че той беше мистър Yes. Каквото му кажеха, каквото му каже Меркел, Yes. Каквото му кажат американците, Yes. Усмихваше се дружески на руснаците, но вече Yes, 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 многовекторната политика не върви, особено ако си член на Европейския съюз и на НАТО. Така че Бойко Борисов е отдавна с изтекъл срок на годност, както са храните, и вече не става за консумации. Трябва да има нещо ново. Благодаря ви за този анализ. Ще продължим във втората част.